да се каже, но е част от живота ни, тъй като живеем в един несъвършен свят с несъвършенни хора, особено след греха всички станахме, Библията казва, грешни. Благодарим на Бога и Неговата благодат, че ни намери в живота и ни оправда, измине, изчисти ни от греха, даде ни нов живот, даде ни нова насока. Римляни 12.2 казва, че трябва да променяме ума си не според света, а да настъпи обновяване. Гръцката дума е много интересна, на обновяване на ума. Буквален превод означава да рестартираш ума си. Да рестартираш ума си. Всички имаме технологии, компютри, телефони и знаем, че когато блокират или нещо не е наред, трябва да рестартираме телефона, компютъра, хард диска и така нататък, да изтрием стари неща, натоварени неща, натоварена памет, за да може да не влезнат вируси, слагаме разни системи, пароли и неща. Така че Божието Слово казва, че ние трябва да рестартираме, да обновим ума си наново, след като ние повярваме, от старите си принципи, старите си виждания, старите разбирания, както ме учила мама, както ме учила баба, както ме учи обществото, както са учили в училище, както са учили на улицата, на работата, колеги, колежки, приятелки, телевизия, радио и всичкото това определя до някъде нашето поведение, наречено общество. Така че ние не трябва по никакъв начин нашето виждане, разбиране като християни да има контрол, влияние, а ние всеки ден трябва да обновяваме ума си, да се стремим да живеем свят живот. Думата свят живот означава със всеки изминат ден да оставяме старото естество, Библията казва, и да се променяме и да ставаме по-близо до Бога. Това е думата святост. Така че трябва всекидневно четене на Божието Слово. Това е начин на ние да променяме, рестартираме нашия ум. Абсолютно трябва да рестартираме наново мозъчните клетки. Доказано е, че мозъчните клетки с години могат да приемат информация, снимки, мисли и спомени твърде много години. Дори през целият ти живот могат да дойдат спомени от дете 30, 50 и 100 години. Някога какво беше, какво се случи, дадена ситуация, катастрофа, инцидент или нещо там и това може да ти остане или положително, или негативно. Така че абсолютно Библията казва да изтрим, да обновим. И Библията го нарича ново създание. След новорождението ние сме ново създание, нов човек. И този нов човек трябва да се рестартира всеки ден. Разбирането ни за живота, как да работим, как да учим, как да имаме приятелства, как да имаме взаимоотношения, как да имаме брак. До сега разглеждах всичкото това, как да имаме успешен, благословен брак. И за съжаление, днес ще разглеждаме не толкова приятна тази тема, но тъй като сме, както казах, хора в несъвършен свят и ние самите не сме съвършени и за съжаление се случват неща, ще разгледаме какви са условията, трябва ли, не трябва ли, какво казва Божието Слово.
какво казва Конституцията, ще разгледаме какво казват всички религии, което ще бъде много интересно. Така че можем да стартираме. Добре. Определението за развод според Семейния кодекс на Конституцията означава официално приключване на брак. Това е според Конституцията и според Семейния кодекс. Причините според Конституцията, разбира се, нямат нищо общо с Конституцията или Божието Слово. Само даваме определение. Там има причини много. Ако се впуснем в светските термини и терминология, там е сложно нещо, защото там е въпрос на интереси, пари, бизнес, добър адвокат. Така че това го оставяме въобще. Само дадахме определение според Конституцията какво ще рече развод. Повтарям, официално приключване на брак според Семейния кодекс. Причините ги оставяме на адвокатите. Окей. Така, ще разгледаме нещо много интересно. Ще разгледаме според религиите и тяхното виждане за развода. Това ще ви бъде като информативно. И накрая, разбира се, какво каза Божието Слово. Според будизма няма мнение, защото будизма не се води за религия, а то е вид философия. Тези хора, които учат или имат знание, или интерес. Така че, повтарям, будизма не е вид религия, то е философия. И като такава, тя няма мнение и не дава мнение, нито отговор на темата брак. Нито будизма казва определение за темата грех. Тях не ги интересува кой е грех, защото той е вид философия. А философията не се занимава с грех. Комунизма, демокрация, това е вид философия. Нито комунизма го интересува темата грех, нито демокрацията. Напротив, виждаме демокрацията. Демокрация означава да си правиш каквото си искаш. Да бъдеш гей, лесбийка и каквото си искаш там, джендър и каквото си искаш. Така че това е вид философия. А философията не се занимава с греха. Така, според исляма. Според исляма развода не се поощрява, но се допуска. Процесът при развод в исляма е много сложен. 3 пъти се прави предложение за брак и всяко предложение се разглежда. 3-кратно предложение. За да влезне въобще в ход. Направете си сметка, от тук почваме. Толкова е сложно. Още в началото могат да те отрежат, особено ако си жена, която няма никакво право. Така че една жена няма никакъв шанс. Никакъв шанс в исляма. Тя не се смята дори за личност, няма паспорт, няма права. И си представете една жена да отиде там и да иска развод, което означава, че е равносилно на смърт. Официално ширията или закона, това е само официално, но неофициално знаете как завършва трагично. Те имат право да убият жена си при несъгласие, при несъвместимост, при ако не е доволен, ако не е съгласен, ако нещо не му харесва, може да убие просто така и никой нищо не може да му направи. Това е неофициалната част.
официално закона на ширията казва, че трябва да се помират. Така че, нека да видим католическата църква какво казва. Католическата църква дава развод или втори брак само при смърт, което е абсолютно. Една от точките, които ще разгледаме. Но ние ще разгледаме, че има други точки, които Библията казва. Нека да видим православната църква какво казва. Тъй като всяка църква си има свои доктрини, но това, че ние сме протестанти или евангелисти, ние не трябва да имаме наша доктрина за брак, за развод, а ние сме длъжни да приложим на практика това, което каза Божието Слово. Независимо от нашето мислене, доктринално разбиране, виждане, чувства, емоции. Така, православната църква казва така: развод по прелюбодейство, което е абсолютно. Много интересен. Ако някой от двойката се откаже от православието, това е доста манипулативно, т.е. вече не съм православен християнин, и моята жена, примерно, има право на развод, което е абсурдно. Нали? Това е доста манипулативно от страна на православната църква. Така. Друг казус, който каза православната църква, при приемане на друга религия, будизъм, мусулманство, Харе Кришна, Бахаи и каквато религия искате. А те са стотици хиляди религии. Яховисти, мормони, каквото се сетите. Което не е изключено и това да се случи. Нали? Друго, което е много интересно и мисля, че имат право. Но не е това, което Библията казва. Казвам, че имат право. Имат право на развод при противоестествени пороци, което се рече, че мъжът става гей или жената става лесбийка. Наистина е сложен казус, който в Библията не е упоменан. Нали? И си представете, ако ти се случи твоя мъж, стане гей. Бог да пази България. Наистина е сложно. Или жената ти изведнъж се окаже лесбийка. В един момент. Какво правиш? Наистина е сложен казус. И до някъде имат право. Като точка и като вариант. Защото Библията не е упомената този казус. И тогава какво трябва да решиш? Нали? Това е добра идея. Но пак казвам, Бог да ни пази. Не е изключено. Не е изключено. Да се случи на някого. Друга точка, която те казват, неспособност на брачно съжителство. Вече не го обичам, не го харесвам, вече не се съвместваме, няма чувства и нещо подобно, което това е типично за света, за светските хора. Което това е абсолютно го изключено. Това ще го разгледаме по-късно в урока. Също добра точка, която те са сложили. Опит, постоянен опит за самоубийство. И сега си представете твоя партньор
по една или друга причина изпада в депресия, обладан. Не е изключено. Често пъти дори имам среща с християни, родители, деца, хора, вярващи, които са склонни към самоубийство. Библията го нарича проклятие или демон на самоубийство. И си представете всеки ден да живеете с човек, мъж или жена, който казва се самоубия, се фърля от прозореца, се обеса, се убия. И това е такъв психически тормоз за такова семейство. Това са казуси от света, които е възможно да се случи на всеки. И друг казус, който те са сложили в православната доктрина, повтарям, не в Библията, тъй като ние сме хора и може да се случи всичко, може даденият човек да се разболее от неизлечима психическа болест. Алцхаймер, нещо друго, някаква болест, рак. Въобще ние сме хора. Но това не значи, че защото когато правим завет или обрек, че обещаваш да бъдеш при болест, при здраве, бедност, богатство, нали? До края на живота. Така че в двата случая и мъжа може да се разболее. Например, моята майка, един прекрасен вярващ човек, тя е вярваща много отдавна от комунизма, доста преди мен. И последните няколко години тя се разболя от Алцхаймер. Тя не го е искала, нито е пожелала. Това е факт. Ние се грижим за нея, обичаме. Но най-интересното, което е при нея, всеки ден тя чете Божието Слово. Духа е непокътнат. Тя чете Божието Слово повече от нас всички заедно. Библията е на масата. По-старите вярващи знаят какво значи песнарка, червените песнарки. И си чете Библията по цял ден и си пее. Духа е непокътнат абсолютно. На 82 години я вижда като орел. Аз нося очила от много години. Вижда като орел. Да, може клетките и да са... Всъщност Алцхаймер означава, че мозъчните клетки умират. И остават по-малкото клетки, което това е причината да забравят и всички последици. Слушах един пастор какво каза за Алцхаймера. Това е един от най-великите учители, каза се Дерек Принс. Неговата майка била болна от Алцхаймер. Той твърде много е учил, разисквал, изследвал и казва едно изцерение на Алцхаймер е равносилно на възкресение. Разказах и защо по възкресение. Защото означава, че трябва да възкреси мъртвите клетки, които умират. Беше много интересно. Молил съм се 1000 пъти, но това е друга тема. Просто го казах като факт. Така че ако в последствие на брачния живот мъжа ви дойде тази болест, може и при вас да дойде, Бог да ни пази, това не означава, че трябва да оставиш брачния партньор, защото вече ти си обещал пред Бога. Бедност, болест, здраве до края на живота. Така че сега ще разгледаме какво Библията казва. Така че ви дадах някакво виждане, дадах ви насоки, какво казват религиите, дадах ви насока какво казва официално Конституцията.
И сега почваме, разбира се, най-интересно. Какви са възможностите и Библията какво казва за развода? Първо, казахме още в самото начало какво е брак. Думата брак означава, много пъти го казахме, Ефесяни 5:26, че мъж и жена ще станат едно тяло. Една единица. И двамата ще бъдат една плът. Думата една плът в гръцкия превод, аз го казах, ще го повторя. Гръцката дума е калао или съединени. Буквален превод означава, нека да ви покажа, две листа, когато се венчават, да бъдат залепени с лепил. Това е думата брак. Залепени. Една плът. Едно същество. Думата развод, обратно на това, означава разлепване, но искам да ви попитам. Представете си, че тези две листа са залепени. Има ли шанс те да бъдат разлепени? Какво ще се случи? Скъсване. Няма как. Означава разкъсване, колкото и да пробваш и колкото и да искаш. Означава, че един от партньорите, който е две листа, иска да разлепи другото листо. Другата част от листа. Дърпа се, чакай да го разлепа, което означава, в Ню Йорк в един университет е правено изследване, коя е най-голямата човешка болка. Аз съм го казал по време на урока, но трябва пак да го кажа. Правено е изследване, коя е най-голямата болка. Въпрос номер 1. Когато умре някой близък, семейство, брат, баща, майка, дете, абсолютно е възможно. Или въпросът ми е, което бързо ще отговорите, предполагам, вие сте много умни, интелигентни. Или коя е най-голямата болка, или при развода? Предполагам, че ще ми отговорите веднага. Правил съм интервю, много хора грешно ми отговорят. Но вие ще ми отговорите. Иска ли някой да ми отговори? Да даде предположение. Би трябвало да е развода, макар че и смъртта не е шега работа, но ако смъртта на вярващ човек, добре. Но ако на не от роднините, примерно има роднини, който не е вярващ и е починал не вярващ роднина, тогава е болезнено. Но ако е вярващ, не е толкова болезнено. Развода боли, да. Макар че аз не съм женен още, развода боли. И да вметна едно нещо. Молим, рачета, благословим. И да вметна още едно нещо. Аз знам, че Исус казва, когато получаваше, че единствено само двама се разделят или се развеждат, само и единствено чрез прелюбодейство. Нищо друго. Всичко друго е изключено. Само прелюбодейство. Добре, брат, така го знам аз, така Господ Исус учеше. Това е една от точките, брат. Така Господ... Да, исках да го вметна, много исках да го вметна. Защото така съм научил от Господ. От филмите, като съм гледал и той получаваше. Добре, оставам те. Нека да видим Библия. Другите дами какво ще кажат? Брата даде две възможности. Едната и в другата посока. Нека да видим вашето мислене, скъпи дами. Вие сте по-практични по принцип, да знаете. Жените мислят малко по-практично. Ние много мислим, мъжете сме философи, това ни пречи, да знаете. Това е между другото. Трябва ли да? Искаш ли да вземеш отношение?
Сега аз между родителите ми съм преживявала. Точно си мислех, не съм съпоставила никога тия два вида болка. Както каза Васко, достатъчно жестоко е. Но си мисля, че при развода това е нещо, което продължава и е нещо, което нали, рана, която все още продължаваш да чувстваш, докато, нали, не знам, всъщност, да, когато почине някой, продължаваш да се бориш с това, но не знам, различно е. Аз няма да забравя при една раздяла, една моя приятелка ми каза, сякаш някой е умрял. Тогава така се изрази, а дори раздялата не се отнасяше за брак, за развод. И въпреки това, тя го сравни по този начин, защото наистина нещо умира. А пък всъщност остава двама човека, които продължават да живеят. Но как продължават? Нали? Особено той, който е отхвърлен и презрян. Така че, да, не искам нито едно от двете да преживявам, макар че живота почва и свършва, но да, предполагам, че може и да е развода, след като говориш за него. Казах ли ти, че мислите логично сте? Да. Горе-долу. Говоря за това. Горе-долу. Както полицайите вика, ако познаеш колко банички им, ще ти дам и двете, така че така бъде. Да, давай ги. Добре, нека да кажем какво каза науката. При смъртта на близък аз също съм преживял, бях на 26 години, моя баща умря на 53. Просто не изненада. Говорих с него. Аз живеех на другия край на България, пастирувах. Ние живеем едно село до Пазарджик. И изведнъж ми се обажда моя зет, каза, баща ти почина. И представете си един телевизор, на времето руските телевизори, Плиска, Опера и там другите прекъсваха, нали, чернобелите. Трябва да го удариш да тръгне. Точно това се случи с мен. Изгубих говор и картина. Там. Бях твърде млад и не бях подготвен за това нещо. Не знаех какво да правя, не знаех какво да кажа. Буквално се чувствах много зле. Не знаех дори какво да направя, не знаех къде да тръгна. Както така, не знаеш на кой свет си. Почина от инфаркт, не е имал никакъв шанс човека, никакъв. Но това е друга история. Така че съм го преживял и знам какво е. Това знам какво е. Но някак си учените го казват, че това не е най-голямата болка. Дори и детето. Познавам християни и проповедници, които е умряло детето им. Болката е голема. Няма да говорим за Йов, който изгуби 10, защото не сме говорили с него. Дори не можем да си го помислим, нали? И не искаме. Говорил съм с хиляди християни. Когато говорим за Йов, не искам да мисля за това дори. Това е абсурдно. Не подлежи. Но, как казват учените, при смъртта някакси, в последствие на времето, това се приема като биологичен процес. Тоест, всички знаем, че рано или късно, независимо инфаркт, инцидент на 80 години, на 100 години, независимо от причината на смъртта и възрастта, някак си ума се успокоява, че това е биологичен процес на живота. Идва момент, когато се успокояваш. 98 година умрял баща ми, не знам точно колко са, който иска може да сметне бързо, доста са. Понякога си спомням за него.
Съжалявам, че той видя само първия ми син, големия ми син, той е почти на 27. Другите двама не ги е видял. И често пъти, когато се сета, това не ми е приятно. Това ми не е приятно. Че не можа да види другите ми деца. И колко са прекрасни, хубави, красиви, така нататък. И това тези спомени ме нараняват. Както каза брата, той е прав. Още по-успокояващо е, когато знаеш, че близък, роднина е вярваш. Абсолютно това успокоява 100%. Защото Божието Слово каза, първо Слънце 4.16, че имаме надежда. Ще видим нашите близки. И Библията казва, че първо те ще възкръснат при грабването. Така че това ти дава абсолютен мир. И ти ще ги видиш отново, ще бъдеш заедно с тях в небето. Но това не е най-голямата болка. Най-голямата болка е при развода. И защо е най-голямата болка? Нека ви кажа какво казват учените. Защото това се смята за предателство. А когато се чувстваш предаден от човека, който обичаш, това боли най-много и задаваш въпроси защо? Като обичам този човек. Сега разбрахте ли защо? Защото търсиш отговор, който не можеш да намериш. Че той отишъл с друга или нещо. Или... Няма да казваме причината. Просто факта развод. Означава разлепване на двете листа. И болката е ужасна. Повтарям, според учените, това се смята за предателство. И това боли най-много. Добре? Така че винаги, ако имате приятели, познати, работете, говорете, съветвайте. Това го правя през целия си живот, 32 години като проповедник. Винаги съветвам хората абсолютно да не предприемат такова нещо, освен ще разгледаме трите причини. Първа. Нека да отворим Библията си на Малахия 2.15 и 16. Който има Библия, да седне, а който няма да седне до един християнин. Запомнете моята фраза. Нека да отворим да отворим на Малахия. Две, 15 и 16 и нека да видим какво каза Божието Слово. Така, даже можем да започнем от стих 14. И пак казвате защо? Защото Господ стана свидетел между тебе и жената на младостта ти, към която си постъпил какво? Невярно. Означава, че нашия брат е прелюбодействал. Окей. При все, че тя ти е съпруга и заветна жена. Думата завет означава договор, споразумение между две страни. Когато този договор се наруши, както в случая ще използвам негативно случая с Украйна и Русия, има договор, но по една или друга причина договора се разваля и започва война. Защото при развода е също. Започва една война. Къщи, манета, коли, деца и една жестока битка. Нали така? Болезнена. В която излишно в случая губещите и болезнените, тези, които преживяват, са децата. И това остава жесток печат, повтарям. Много жестока болка.
Това може да донесе отклонение рано или късно в живота на децата. Че мъжът е лош, че бащата е лош, майката е лоша, жените са лоши. Дори в Америка веднъж гледах един филм. Едно дете беше изоставено от майка си. Последствие той стана, как се казва, убиец, който бива постоянно. И това беше причината, когато вече най-накрая, масов убиец, когато най-накрая го фанаха психолози и всякакви изследваха поведението му, накрая той каза, че мрази жените, защото майка му го оставила като дете. Така че и това е вариант. Друга статистика е, че децата, ние го учихме вече, на разведените деца винаги са по една или друга причина ощетени, наранени и в последствие винаги имат някакво отклонение. Огорчение, болка, поради факта. Така че родителите, първо и най-важно, трябва да мислят това. Не само за себе си, да се чувстват добре, но трябва да мислят и последствието, освен за себе си, за децата. Добре? Не направи ли той двамата един човек? Ако да имаш още духа на живота. И защо един? За да очаква набожно потомство. Ние вече го учихме това, причината за децата. Така че продължаваме там. Затова внимавайте в походта си и никой да не постъпва невярно към жената на младостта си. Така че една от причините поход, пожелание. Думата поход означава пожелание. Исус говори по този въпрос в Матей 5, 10 стих, каза, една от причините за въобще да се стигне до прелюбодейство е похотта. Каза, ако погледнеш жена, има точка. До тук не е проблем. На улицата, на плажа, в магазина, на работа, където искаш, има мъже и жени. Нали? До тук е добре. Но следващия въпрос, който Исус поставя, ако пожелаеш или похотта. Как започнахме урока? За да не се стигне до там. Какво трябва да прави християнина всеки ден? Римляни 12.2. Трябва да обновяваме ума си. Аз искам да го разгледаме малко по-добре, защото ще ни помогне много. Добре, нека за момент да оставим Малахи и да отидем в Римляни 12.2, защото това е един от ключовия начин на живот на един християнин. 12.2 и почваме теновите. И моля ви, братя, поради Божите милости, да представите телата си в жертва жива, свята, благогодна на Бога, като ваше духовно служение. Не дайте се съобразява с този век или свят, но преобразявайте се чрез обновяване на ума си, за да познаете от опит каква е Божията воля, това, което е добро и благогодно на Него и съвършено. Добре, нека да разгледаме два превода. Въобще да се стигне там да нямаме проблем в живота. Въобще да не говорим въобще за развод, причини, къвги, неприятности в дома, конфликти и всякакви такива неща. Това, което ще ни помогне, за да имаме свят живот, това е ключ. Проповядал съм го това в 1000 църкви. И нека да направим два превода. Първо, думата преобразявайте се. Нека да видим какво означава тази дума. Думата обновяване в гръцкия превод
означава анакеносис. Означава обновявам или преобразявам. Също означава нещо много хубаво, слушайте внимателно, означава създавам нещо ново. В момента, в който ти повярваш, и Бог започва да създава нов ум, нови мозъчни клетки, ново мислене, нов стандарт, ново рестартиране на компютъра, телефона и каквото искате. Това е думата обновяване. Добре? Следващата дума ще разгледаме кое трябва да обновяваме, т.е. ума си. Гръцката дума за ум, гръцката дума означава нус, не като нос, а нус. За да... Само момент, някой ми презвъне. Един момент. Да сложим слушалките. Една секунда само ми дайте. Добре. Окей, продължаваме. Гръцката дума ум означава нус. Означава разум, интелект, разсъдък, мнение или обновяване на ума. Така, каква е целта ние да обновим ума си и да не живеем като света и според света и светските стандарти? Казва, за да може от опит да познаете Божията воля. А когато ние живеем Божията воля, ние сме в съвършения начин, стил, мода, разбиране. Няма да имаме светска мода. Жените, излишно казва Божието слово, да бъдат святи, да се обличат свято, което означава да не бъде грозна, нали? Или не значи, че не трябва да се червира, а означава да не бъде в гръцкия превод думата, нали, означава да не е провокативна или сексуална или сексапилна. Разбирате за какъв стил, начин на облекло говорим. Хубавото и красивото обличане не значи сексапилно и провокативно. Така че ние трябва да знаем Божията воля и целта на Божието Слово е да обнови нашия разум, интелект, разсъдък. Каква е целта? Всеки от нас иска да живее по Божията воля, нали така? И Господната молитва не случайно казва да бъде твоята воля. Няма как да разберем Божията воля по принцип за живота, за брака, семейство, работа, деца и бла-бла-бла-бла-бла, ако ние не обновяваме всеки ден ума си. Това е ключа за живота ни. Запомнете го това. Това е нашия ключ. Ако един християнин не обновява всеки ден със словото, молитви, песни, хваления ума си, и това означава, че света ще оформи твоя мироглед, което означава, че ситуацията ще стане много зле в живота ти. Поведението ти, живота, мислите, чувствата ти, изцяло поведението ти. И ако видите християни, които по една или друга причина излизат от Божието присъствие, спират да ходят на църква, спират да имат общение с Бога, веднага ще видите светския им стил, начин на живот и на говорене. Веднага ще го видите. Нали така? Защото тези хора са спрели абсолютно да обновяват ума си. Когато ние обновяваме ума си, едва тогава ние ще живеем по Божията воля.
Добре, каква е гръцката дума за воля? Гръцката дума е телима, което означава желание, избор, цел, намерение. Така че въпросът е на кого желанието ще вършим, какъв избор ще вземем, каква цел ще имаме или какво намерение ще имаме. Тоест, нашето желание, цел, избор, намерение, когато ние обновяваме ума си, изцяло ще бъде нашето желание да извършваме Божията воля в работата, в живота, в брака, в семейството, на улицата и всичкото това. Сега се връщаме на Малахия. Добре? Така че ако ние обновяваме ума си, въобще в нашия живот няма да има поход. Въобще няма да има пожелание. Въобще няма да се случат конфликти. Въобще няма да се случат недоразумения, защото Божието Слово всеки ден ти казва: това да, това не е угодно на Бога, това не е Божията воля. И духа вътре в теб ще говори за твоето поведение, твоя стил, начин на живот, чувства, емоции. Въобще всичко ще бъде подчинено на неговата воля и само неговата воля. Не твоята воля. Тоест думата поход означава делата на плътта, а ние ги изучавахме. Галатяни 5:19. Означава блудство, прелюбодейство, гняв, злоба, омраза, непростителност, пиянство, прелюбодейство и всичко останало. Това е думата поход или плът. Това произлиза от плътта. Всякакви походи, всякакви пожелания, всякакви страсти. Така че по-горе апостол Павел в същата глава каза да не бъдем движими и водени от плътта, а от духа. Думата да бъдеш движим и воден от духа е записана в Римляни 8:14. Каза и онези, които се наричат Божи синове, те са движими и водени от духа. Гръцката дума за воден от духа, воден конкретно, гръцката дума означава аго, което означава воден, търсен, някой да те води, или буквален превод означава някой да те арестува. Буквално означава арестуван. Аз не съм бил никога, не знам някой от вас, ако е бил, може да разкаже. Шегувам се. Но съм виждал какво значи арестуван човек. В Германия на една спирка бяхме и там едни наркомани продаваха дрога и полицията ги гонеше по цялата улица. Беше такъв екшън, че няма ви казвам, като холивудски филм. И накрая ги арестуваха. Когато арестуваният човек, той няма право на мнение, слагат му белезниците, слагат го в колата и го водят където трябва. Вече твоите права са ограничени. Това е думата воден. Означава, че Святия Дух трябва да дойде и да те арестува. Искате ли да бъдете арестувани от духа? Я дигнете ръце. Амин. Така ми хареса. Защото ако не сте арестувани от духа, ще бъде от другия дух. Окей. Защото, каза Господ Израилев Бог, аз мразя напускане. И онзи, който покрива дрехите с насилие, каза Господ на силите, за това внимавайте в походта си. Вижте колко пъти набляга на тази дума. Да не би да постъпвате невярно. Така, нека да видим еврейската дума и онзи, който покрива дрехите си с насилие. Еврейската дума тук, дреха, означава съпруга. Жена, твоята съпруга. Означава бой, насилие, психически тормоз,
което Божието Слово абсолютно не позволява и е забранено, обръщам се към всички братя, по никакъв повод, по никаква причина, каквото и да се е случило, не ви позволява Господ, защото Господ ще застане срещу вас. Той е свидетел. Знаете, когато отидете да подписвате, има нужда от двама свидетели, нали така? Но освен двамата свидетели, има един свидетел и той е Господ. И той е Господ, което е най-важно. Което е най-важно. Той е свидетел на твоя брак. И ангелите, когато ти даваш обещание, да, днес обещавам, взимам те за моя жена, законна жена, поле, здраве, не знам кой, не знам що и така нататък. Тогава Бог и ангелите и хората са свидетели на този брак. И най-вече пред Бога. Така че първа точка и пръв проблем, каза Бог, мраза развод, което означава, че е конфликтна точка за развод. На никой човек не му позволява, на човешко същество, по никакъв начин, никакво насилие, психическо или физическо. По никакъв начин. По никакъв начин. Абсурд. Така че абсолютно не позволява на никого да бие, да насилва друго човешко същество. Против волята му. Абсурд. В такъв случай какво трябва да направи жената? Това е принцип и при другите принципи на прелюбодейство. По-късно говорим това. Но принцип е един. Особено при насилие. Жената има право да се оттегли при родителите, близки, роднини или на друго място. Ако е решила да даде шанс на мъжа си, което Библията казва, ако е възможно, нали, да стигнат до мир. По-късно ще говорим за това. Или да се прощат. Но представете си този човек, вярваш или не вярваш, това никакво изключение не му дава, че той вярваш или не вярваш. Всеки ден идва я бие, тормози, години. И тази жена трябва да стои като нечовешко същество, а Бог е създал всеки. Така че ако жената реши да му даде шанс да водят преговори, един път, два пъти, три пъти, пет пъти, да се върне, да пробва, ако види, че няма промяна и този човек е насилник, то тя има абсолютно право, без никакво огризение на съвестта, да го напусне. И, както в България обичаме да се шегуваме, макар че не е добра шегата, но така казаха старта кочи, хора, вземи на куче и си го би. Така че това е първият вариант. Добре? Нека сега да разгледаме следващите точки. Второ, наречено прелюбодейство. В Галатяни 5:19 започва стиха: делата на плътта са блудство и прелюбодейство. Какво ще рече и коя е разликата? Веднъж съм говорил, пак ще го кажа. Блудството това е секс извън брака, което Библията го нарича проклятие. Никой човек няма право преди брака да има полово сношение, защото това е само при заветните хора, когато вече има завет. Прелюбодейство означава, когато един човек вече е в завет или е семейен. Но сега нещо много интересно.
Гръцката дума за блудство и прелюбодейство е една дума, който пише или иска да знае. Гръцката дума е порнео. Порнео. Буквален превод означава порнография. Големия процент изневери започва при пожеланието на един от двамата. Или гледане на порнография, или всякакъв вид такъв материали. Ума започва да работи, започва да създава мъжа или в жената вид фантазии, което това е дух и демон на блудство и прелюбодейство. Определено трябва да знаете, че това е дух и демон. И кара човека, поради фантазията си и нереалното си вече виждане и разбиране, човека да започва да мисли и да пожелава. В Библията казва, Римляни 1 глава, пожелаха чужда плът. Чужда плът. Било мъж или жена. Нека да ви кажа един интересен факт. Учените са доказали, че ако един мъж, особено при мъжете, защото при жените няма как се случи, че ако постоянно гледат порнография или такива материали, те стават, как беше думата, понякога с испанския малко зацепвам, ще прощавам. Как беше думата? Че вече не са пълноценни мъже. Ако се спомняте, може да ми кажете или да ми напишете. Така че това пречи на тяхното състояние да бъдат абсолютни пълноценни мъже. В един момент вече имат проблем психически. Психически проблеми имат тези хора. И това създава голям проблем. И това отключва желанието си мъжа или жената да прелюбодейства. Така че то не става просто така. Един човек не прелюбодейства от днеска за утре. Срещаш на спирката един човек, здравей, имаш ли желание да прелюбодейства? Бустаме. Нали? Някак си не става. Така че това е процес, всичкото това е процес. Гледаш, пожелаваш, но ти пожелаваш, понеже има причина. Причината е, защото много назад в живота човека започва да пожелава и главната причина е на 80% от прелюбодейството, са казали учените, поради гледане на такива материали. То те предизвиква, т.е. влиза духа в тебе. Така че не трябва по никакъв начин да стигаме до мислене, пожелание и трябва в момента, в който в ума ни вече има битка или се е зародило гнездо, птичето е дошло или демона. Аз винаги казвам, че демона е като едно птиче, което идва в ума, иска да направи гнездо, след това да направи пиленца там, яйца и тогава нещата стават сложни. Така че, когато дойде такава мисъл, ние трябва веднага да изпрем, да отрежем. Във 2 Коринтияни 10.4 казва, че трябва да съборим всяка мисъл, всяка крепост в ума ни. Думата крепост в гръцкия превод, буквален превод означава военна кула. По това време, тъй като апостол Павел е живял по времето на Римската империя и той използва този речник, той използва този език. Ние не разбираме, какво ме интересува думата военна кула. Крепост.
Нали, не разбираме. Но когато той е писал на коринтяните и с този език е говорил, те са знаели за какво стана въпрос. За каква военна кула говорим. Римляните, когато са фащали някой военен престъпник или предател, са вкарвали тези хора в тези военни кули, които абсолютно по никакъв начин, нито влизане, нито излизане човека няма никакъв шанс. Преди да свърши присъдата или до животно. Никакъв шанс няма човек. Стените са били почти по 1 метър и човека не е имал никакви възможности. Днеска е по-лесно човек да избяга. Преди няколко години по новините гледах в Австралия един затвор и знаете, че днеска затворите имат огромен двор, там тренират, играят, бягат, тичат и така нататък. Може да си представите, при смяна на караула е било 1-2 минути. Идват с хеликоптер, пущат една стълба и човек изчезва. Дадаха го по телевизията. Така че не е възможно. Не е възможно. Но по това време не е било. Абсурдно, няма шанс. Така че, какво иска да каже апостол Павел? Ако ние не разрушим всяка крепост, не разрушим всяка мисъл, т.е. ние ще станем военнопленници на нашата собствена кула, т.е. на нашия ум. Ние сами ще станем затворници на себе си. Защото сме позволили чрез ума, чрез мисленето и нещата да се превърнем във военнопленници на Сатана. Това е думата да развалиш всяка крепост в ума ти. Да не станеш военнопленник на собствените си мисли, страсти, похоти и чувства. А докато въобще птичето фърчи, ние трябва да заповядаме, да се справим, да ги смъмреме и да ги изгоним. Така. Отиваме в Марк 10 глава, 5 стих. Ще разгледаме и 4. А те рекоха, Мойсей е позволил, т.е. фарисеите го попитаха, възможно ли е развод. А те рекоха, Мойсей е позволил да напише разводно писмо, да я напусне. А Исус им рече, каква е причината? Поради вашето коравосърдечие ви е написал тая заповед, обаче отначало не е било така. Защото Бог е направил мъж и жена. Затова ще остави човек баща си и майка си, ще се превърне към жена си, двамата ще станат една плът. Така че в Второзаконие 24 глава, 1 стих, там са описани различни варианти и причини, както каза, Мойсей е позволил. Но Бог не е позволил. Мойсей е написал. Мойсей е написал. Но преди Мойсеевия закон, т.е. времето на отците, Авраам, Исаак, Яков, нито един, мислих днеска по въпроса, нито един от тях преди закона, нито един от тях не е бил разведен и не се е случило. Защото са знаели с ясната съвест, когато се усети за ожени за Сара, Ревека и всички старозаветни свети преди закона, те са знаели, че това е абсурдно пред Бога. Абсурд не е било, не е съществувало в мислите им като вариант. Така че прелюбодейството, казахме какво е. Това е тежко престъпление и това е една от причините, което, както и нека да отидем сега в 1 Коринтяни,
7. И там говори по този въпрос, че това е втората причина, за да може да има развод, освен по прелюбодейство. Това е записано в 1 Коринтияни от 8 стих надолу. А на неженените и вдовиците добре е за тях, ако си останат такива, какъвто съм аз. И ако не могат да се въздържат, нека се женят, защото по-добре се женят, отколкото се разпалят. Жена да не оставя мъжа си, но ако го остави, нека остане неженена, или нека се помири с мъжа си. И мъж да не напуска жена си. А на другите казвам, не аз, а не Господ. Ако някой брат има невярваща жена и е съгласна да живее с него, обратно, жена, която има невярващ мъж и тя е съгласна да живее с него, нека живее. Така. И тук в този казус каза, ако невярващия мъж или жена напусне, нека да не пусне. Така че има случаи, когато единия повярва и го фаща в заварено положение. Какво ще рече? Той е повярвал, не е бил като мен, когато съм бил на 20 години, молил съм се и съм се оженил за вярваща жена. Но познавам много хора, които са били по-възрастни и вече са били семейни и тя е повярвала или той е повярвал и жена му не е повярвала и в случая някои мъже или жени казват, аз не искам да живея с вярващ човек, напускам. Библията казва, че мъже или жената в този случай са свободни. Това е негово решение да напусне. По никакъв начин вярващият човек не е нарушил. Така че следващата точка, излишно Божието Слово казва, че при блудство и прелюбодейство може и има право, но пак не е задължително. Пак не е задължително, защото Божието Слово Бог обаче ни е призовал към мир. Стих 15. Ако има преговори и мъжа и жената решат, преговарят и единия може да прости, защото никак не е леко. Виждал съм хора, които не могат да простят. Казват, аз не мога. Просто не мога, нямам сили. И се развеждат. Има някои, които Бог казва, че трябва да простим. Ако някой човек, мъж или жена, може да прости на партньора си, който е блудствал или прелюбодействал, защото тук става въпрос за мисли, чувства, емоции, живял се с този човек, спал се с този човек, знаеш, че този човек е спал с друг човек или друга плът, умът и съвестта и съзнанието не ти позволяват. Не е лесно. Така че ако човека, мъже или жената може да прости, могат да стигнат до мир, прошка и отново да живеят заедно. Което е добро. Познавам един случай, когато бях в София, живеех там, едно семейство, което не са били вярващи и са се развели по различни причини. А много по-късно, когато дойде съживлението 91-92 година, и те са повярвали. Най-интересното, че нито от тях, от двамата не са оженил. Това е много интересно. Бог е чудесен. В един момент, когато повярват, един и други, понеже ми са приятели, даже те ходеха, не знам, брат Йонатан е малък, не знам, брат Димитър мой да ги познава, те бяха от църквата на Милчо Тотев, тези хора. Много интересна история. Аз често проповядвах там.
Банкя, София, къде имаше още той, доста църкви имаше, Дом на радост и често проповядах тези църкви. Те бяха от София, от църквата на Милчо Тотев. И един и другия се обаждат, за да им каже новината. Как си здравей и какво правиш с цел да му благовества? Женен ли си? Какво правиш? Аз повярвах. Бог те обича, дори каза ми, аз повярвах, не съм женен. И отново се ожениха. Уникална история. Бог е чудесен. Това е уникална история. Разбира се, не винаги така се случва. Как се казаха? Доста години вече трябва да си спомна. Когато си спомна, ще ти кажа. В момента поне не съм подготвен. Ще ми е интересно. Не мислих за текст, но ще ти кажа. Да, може би аз съм забравил историята. Беше много интересна история. И така че прелюбодейството е сложно, обясних ви причините, как може да се създаде, защо се случва. Казахме, че при прелюбодейство е много сложно, много трудно, смята се за предателство, изневяра, много голяма болка и ако човека има сили да прости, това е чудесно. Но разбира се, в този процес съветвам хората никак да не бързат след самото прелюбодейство, 1 месец, 2 месеца. Добре, брат, прощавам ти, добре, хайде, прощавам ти, нали, хайде, защото изцелението е процес. Огорчението е процес. Това е болка. И трябва да се видят плодове на съгрешилия. Той трябва да докаже, не просто да каже, да, съгреших, прощавай, скъпа или скъпи, да, бла. И след 1 месец този човек отново да прелюбодейства и да нарани, защото втория път нараняването ще бъде по-жестоко. Така че трябва да има процес на изцеление, на преговори и както Исус каза, трябва да има, и Йоан Кръстител го каза, трябва да има достойни плодове на покаяние. И когато се докаже, че този партньор се е променил и се е покаял, да, може отново да бъдат заедно. И последно, с което ще завършим, разбира се, всеки го знае, това е стих 39. Жената е вързана, докато е жив мъжът, но ако мъжът почине, свободна е да се омъжи за когото иска, има едно условие и то е само в Господа. Но по мое мнение, по-щастлива, ако стане така. Мисля, че аз имам Божия дух. Майка остана на 57 години вдовица, като почина баща ми. И тя ясно каза, аз никога повече до края на живота не искам, нямам желание да живея с друг човек. Ще живея за Господа и за децата си. Това беше нейният избор. И благодаря на Господа, че все още си е с нас. Аз се гордея с моята майка. Вътрешно в себе си, тя беше доста млада тогава. Не ми се искаше, но не можех и да я спра, защото аз вече бях пастор. Аз не мога да излъжа. Майко, да, няма се жениш. Да, но Словото Божие казва, че има право. Но вътрешно не ми се искаше. Не исках да я споделям с друг човек вече в живота си. Още не съм говорил с нея по този въпрос. Но тя избра правилното. Каза, ако си останеш, ще бъде по-щастлива. Но ако, примерно, представете си, има случай наскоро едно младо семейство, не знам нали имаха 30 години и момчето почина. Нали? Едва ли би било приятно тази млада жена до края на живота си да остане сама. Ще бъде доста трудно. Но разбира се, тя има избор. И всеки, който попадне в тази ситуация, партньора му да почини.
Добре, разгледахме всички казуси. Предполагам, че ще има въпроси. Въпроси има и аз имам два въпроса. Слушам, брат. Сега ние чухме за прелюбодействие, чухме за блудство, но не чухме какъв е въпрос с самозадоволяването. Грях ли е? Не, това не е казус за развод. Добре, но това не го Това чухме. ще го разгледаме. Добър въпрос. Добре, тогава вторият ми въпрос е, ако, да кажем, жената е изневерила на мъжа и мъжа има право на развод, но има ли право на втори брак? Не, Библията казва не. Значи пак, Защото той Исус не е казва, виновен. че този, който се развел по прелюбодейство, означава, че ще прави другия партньор да прелюбодейства. Исус го казва. Абсурд. Добре. Но, за съжаление го виждам сред християнството, за съжаление го виждам и познавам такива хора, които са бусали, прелюбодействали, развели се и пак са се женили, което е абсурдно. Но като факт се случва. Но мъжа не е виновен, да кажем, нали така? Жената... Ние го казахме. Ако жената е прелюбодействала, той има пълно право да се разведе на повторен брак. Абсолютно. Има и право на вторен брак. Да. Значи ти в момента избържаш въпроса, защото следващата сряда ще говорим за повторен брак. Да, добре. Ние сме видяли всички точки, всички гледни точки, да стреляме по целта, така че. Добре. Да. Ще разгледаме всяка гледна точка и остават две теми да разгледаме. Това е повторен брак и аборт. Така че ще имаме още две теми, ще завършим. Но относно самозадоволяването, това е абсолютен грях и аз ще ви го кажа къде го пише. Също го пише в Матей, 5 глава. И аз съм го разгледал много внимателно и съм го превел дори в гръцкия превод. И сега може да видите. Така. Ще започнем от 5 глава, 27 стих. Чули сте, че е било казано непрелюбодействие. Аз ви казвам, че всеки, който гледа жена, за да я пожелае, вече е прелюбодействал с нея в сърцето си. Ако дясното ти око те съблазнява, извади го и хвърли го. Защото по-добре е за тебе да погине една телесната ти части, а не цялото ти тяло да бъде хвърлено в пъкъла. И ето, и ако дясната ти ръка те съблазнява, излишно е писано, аз изследвах много, търсих, превеждах и точно това е ключовата дума за самозадоволяване. Ако те съблазнява дясната ръка, отрежи я, за да не погисне една телесна част от тялото и по-добре ви пъка. Така че тук е ключовата дума за самозадоволяване. Тоест, разбира се, като пожелаваш, няма да си извадиш очите и човек, който се самозадоволява, разбира се, няма да си отреже ръката, но тук е въпросът да отрежем тук. Защото главният компютър е този, или главният мозък в случая е този, който командва цялото ни тяло и всички системи. А ние сме, аз съм го говорил при вас, още в началото, ние сме куп от системи. Хранителна система, нервна система, двигателна система, мускулна система, сърдечна система, полова система и ние сме просто един голям компонент от системи. И половата ни система трябва да бъде контролирана, управлявана от Божия дух, брат, както и споменах, водени. Когато Божия дух ни ръководи, нашата полова система ще се подчинява на Божията воля, както говорих.
Добре. Мисля, че ти Ам. отговори. Да. Добре, други въпроси? Да. Чуваме ли се? Абсолютно. Да. За самозадоволяването пак, където казваме, че е грях, също можем ли да кажем, че е демонично? Абсолютно демонично обладаване. Абсолютно съм. Защото ние казахме за кого е позволено. Всъщност ние се борим, всеки човек се бори с различни, един с алкохол, трети с наркотици, трети с самозадоволяване, четвърти се бори с гняв, трети се бори с непростителност, трети се бори с огорчение. И всичкото това е под влиянието на демон. Защото един изпълнен християнин, повтарям, ще бъде движим, воден и контролиран. Контролиран от духа във всяка сфера. Как според вас може да, ако някой човек страда от това самозадоволяване, да го прекрати, да спре? Ами, първо той трябва да моли Бог за сили. Защото това е изкушение като всяко и прелюбодейството. И буйството. Това е като всяко друго. Проблем, порок, цигари, алкохол, наркотици. Има християни, които повярват и след това се борят. Дълъг процес. Тук в Испания, всяка държава има такива комуни. Тук в Испания има една от най-големите комуни, която е направена в Испания. От около 40 години един испанец християнин е създал най-голямата комуна за християни и за всякакъв вид хора, които имат нужда от освобождение, наречена Рето. Не знам нали сте чули. Има го и в София. Така че този човек е направил такава комуна за християни и нехристияни, всякакви хора, зависими от алкохол, наркотици и този вид неща. Това е голяма борба. Така че това е вид борба като всяка друга. Ние се нуждаем от сила, ние се нуждаем от молитва, ние се нуждаем от пост, но първо се започва от покаяние. Господи, прости ми за този грех. Разбира се, ще настъпат всякакъв вид изкушения. Няма да е лесно човек да се бори с това нещо, но ние затова имаме Божия дух. Той ни дава сила, той е мощен, за да ни даде сила да се справим с всички пороци. Когато повярвах, аз бях на 20 години млад човек. Съгрешавал съм по-рано. Не съм знаел грях и какво ме интересува. Думата прелюбодейство. Не е имало никакво влияние в живота ми. Но от момента, в който повярвах, просто абсурд. Идвали са момичета да ме изкушават. Предлагали се дори. И знаеш ли, те нямах никакъв проблем. Споделям ви нещо твърде искрено. Защото ние сме вярващи хора, няма от кой да се срамуваме, ние имаме нужда да споделяме. Имал съм такива случаи. Едно момиче от компанията, ние имахме една много голяма компания преди да повярвам. Една компания от 20 човека, бяхме момичета и момчета. Имаше едно момиче много красиво, много красиво. И след като повярвах, нечестивица изпрати като Самсон и Далила да ме изкуша. Срещнем една вечер през нощта. Вика, искаш ли спиш с мен? Викам, съжалявам, но имам един въпрос. Когато бяхме в компанията, що не ми се предложи? А сега ми се предлагаш, когато съм вярващ човек. Съжалявам много, но нямам нужда от твоите услуги. Аз съм Божи човек. И ако ти трябва мъж, викам, намери си, но ти дам един съд, викам, по-добре се покай. Тя като ти си луд, ти си педерас, говори каквото си искаш, не ме интересува. Викам, говори си каквото си искаш. Това си е твой проблем. Довиждане, Бог те благослови, дано Бог да те срещне. И докато съм се оженил, 3 години по-късно, не съм имал никакви проблеми, защото Божия дух дойде толкова силно върху мен, както съм ви казвал,
аз съм видял Исус, аз го срещнах. Аз го видях. Знам кой е. Знам кой ще ни съди. Аз съм го видял. Трябва да знаете, че колко е добър, колко е мил, толкова е благ. Трябва да знаете, че и толкова е страшен. И Библията го казва. Така че в мен дойде страх от Господа. Страх към греха. И Библията така причено, страха от Бога ще ни пази от всеки грех. Абсолютно. Така че дойде се ожених, не съм имал никакъв проблем. Абсолютно никакъв. Така че който се моли, Бог ще му даде сили, да се справи, да победи, да бъде повече от победител и както прочетахме, за да 1 Коринтини 7, за да не блудства и прелюбодейства, нека всеки човек, мъж или жена, си има своя мъж или своя жена. Това е което Божието Слово казва. Мога ли още един въпрос да ви задам? Колкото искате, на вашите услуги съм. Ама да почерпите в Англия, като дойде. Разбира се, само елате. Благодаря. От началото, където заговорихме за кога развода е позволен и където казахме за православната църква, откъде всъщност се зараждат всички тези свободи за това да се случи развод при православната църква? Както казах, всяка църква си има доктрини. Тези доктрини ги създават отците или служителите, било православна, католическа, или както ние сме се казваме протестанти или евангелисти, както искаш, така ни наречи. Всяка църква си прави свои доктрини. Но тези доктрини не значи, че са основани на Божието Слово и че те са боговдъхновени. Ние дадахме трите варианта, които Библията казва.